Тази сутрин продължава. Наш гост е писателят Захари Карабашлиев. Озаглавихме темата 18% сила за българската политика, само че те може да са много повече. Предполагам, че и повече може да дадете. Здравейте. Здравейте, добро утро. Благодаря за поканата. Малко ме изненадахте с този анонс. Аз имам и други книги. Можеше да бъде кратка история на предишния парламент или пък симетрия на властта или нещо от този род, но добре. Защото като че ли числата говорят най-добре, да, за сивотата в българската политика и има ли я нея. Защото сега минаха и предизборните битки, самата предизборна кампания, изборите, дори сформирането на правителството и като че ли шарените теми сега ще се стабилизират в, да, нещо, може би, което ще бъде в една обща маса, една обща сивота. Дали ще се случи по този начин за пореден път? Аз, разбира се, не съм политически коментатор и надявам се да не бъда, но... Не сме ви поканали в тази роля. Именно, да, именно за това искаме да обсъждаме политиката с хората. Но сега е времето на делата вече. След щедрите политически обещания, след големите думи за вдигане на заплати, на пенсии, сега наистина има желание за дела. И без значение кой за кого е гласувал, че аз не съм гласувал за кабинета на господин Борисов, да, но аз също, като гражданин, ще искам от него да изпълнява думите, които е така заложил в платформата си. За мен основните приоритети на България продължават да се остават три. Правоналагане, нека да го наречем право, това е съдебната система, но с три път ще ги нарека: правоналагане, просвета и пътища. Изключително просто е. Вижте колко просто е. Три пъти. Право, правова държава, просвета, което е образованието и културата, и пътища. А можем ли да кажем, че всички тези три пъти са в една голяма пропаст? Не мисля. Смисъл, не трябва да бъдат. Защо да са в пропаст? Пари ли няма за път от София до Варна? Или воля, политическа воля. Нека да играем с тези път. Това не е ли приоритет за България? Да има пътища. Като казвам пътища, имам дори предвид и всички видове пътища. И голямата магистрала. Да, големи, и пътя пред, и пътя пред нашия блок. И пътя от село. Пътя от село, да. Това е изключително важно нещо. Пътищата са това, което ни свързва и със света, и помежду ни един с друг. Ето ГЕРБ и в първия си, и в втория си мандат, като че ли само за пътища или приоритет? Пътищата, магистралите, скоростни отсечки, тангенти. Добре. Това звучи много добре. И ако наистина живееш в някъде, където нямаш възможности да пътуваш из България, като го слушаш, като я слушаш тази мантра, изведнъж ще си помислиш, че наистина България цялата е набраздена от пътища, хората пътуват с автомобили напред. Ма не е така. Наистина би си помислил, ако живееш в някъде в страната, че София е, благодарение на кметицата, е цялата свети, грее и е красива. Ами аз живея тук недалеч и плочките са невъзможни. Там не може да се върви с бебешка количка. Хората се спъват. Това е истина. Това е разкопано, ненаправено. Не, разберете, няма държава в бившия социалистически блок, в която аз съм бил, да е в такова окаяно състояние. Говорим за елементарни неща. Пътища, тротуари. Не сме ли толкова зле? Много сме зле. Просто сме много зле. Но когато постоянно ни се повтаря, че някой реже ленти, па другия открива някаква сграда, но ние сме много зле и това е истината. И трябва да си го кажем и да поискаме дела. Ако пътуваш толкова често, колкото аз правя и страната... Да, казваме си, че сме зле. Може би знаем, че не сме много добре, но сравнено и с целия свят, включително, хайде сега няма да сравняваме с държавите от третия свят, макар че често пък си слагаме такава щампа. Може би сме малко повече черногледи, отколкото е необходимо. Аз дори не съм черноглед. Дори не съм. Просто говоря за много елементарни неща. Плочките пред улицата на една пряка от Витушка. Значи, ако Витушка... Както и да е. Ако Витушка е красива, ако 2 метра в по-страни, да, е различно. Е различно. Добре, просветата е това. Другото това за пътищата. Другото път за просветата. Това е най-важното. ГЕРБ обещаха
два пъти увеличение на заплатите. Това е невероятно. Ако те го успеят да го направят, това е изключително. Защото големият потенциал на България са наистина хората, а хората са децата. Бъдещето ни е тези дечица от първи и втори клас и така нататък. Няма нищо по-важно от това. Отчетенето, от грамотността. Мисля, че няма човек, който да каже, че това не е важно. Добре, залага ли се на него обаче? Дали и второто път, като просветата е в пропастта? Или се търкаля надолу? Не, там вече имаме невероятни примери. Последните три години, откак съм в България, аз направих каквото можах да обиколя много училища. И там, където имаме силен директор, здрава ръка, имаме невероятни училища, които аз бих сравнил с частни западни училища. Бил съм от Любен Каравелово, Варненско, с 98% ромчета, до частния колеж в Панчарево. И? Децата са едни и същи. Искате ли да ви кажа по-ясно? Децата са едни и същи. Ако имаме директор на мястото си, както казах, в Любен Каравелово, както в Карнобат, училище Христо Ботев си, невероятен директор, както в Велинград, гимназията. От личностите зависи, от хората. И сещам тук за Левски, който казва всички трябва от време на време така да се припомня на неговите кратки завети, но тази работа трябва да се върши от хора, които са, той казва, просветени, които са безстрашливи, които са постоянни и великодушни. Без едно от тези четирите, която и работа да я захванеш, той употребява една нецензурна дума, ще се улайнени. Така казва апостол. И знаете ли, така е. Просто това е чудесен завет за менеджмент. Културен менеджмент, политически менеджмент, какъвто и да е. Вижте ги тези. Четири правила. И да, много са прости. Които са валидни във всяко време. Много са прости. От 140 години насам не са се променили. 140 и няколко. Да бъдеш великодушен. Да бъдеш великодушен е много важно. Успяваме ли в ситуацията, в която се намираме, в кризите, които преживяваме, да отпуснем душата си така, че тя да надскочи всеки денните проблеми, да бъдем малко по-отворени към света, да бъдем великодушни, това, за което говорите и вие, и Левски? Винаги, когато успеем, особено когато сме много гневни, особено когато сме незаслужено ударени, а това в политиката се случва постоянно, ако успеем да сме по-щедри в оценката си към другите, ако успеем да приемем чуждия недостатък като нещо временно, след това голямата награда е за нас. Ти винаги успяваш да... Ако успееш да простиш на някого, ти ставаш по-голям. За него не мисли. И Марк Аврелий казва, остави злото на този, който го прави. Тъй като исках да продължим темата образование и просвета, преди малко си говорихме с представител на бизнеса за това, че давайки се пари на калпак, на човек, просто така, учителите ще бъдат с повишени заплати. Независимо от това, дали се справят добре или не се справят добре. Това добър подход ли е изобщо към системата? Защото и преди малко говорихме, хубаво е да се дават пари. Всъщност то е добър стимул. Наистина е добър стимул. Но методиката не е ли сбъркана? Изначално. Това наистина има нужда от компетентно мнение. Аз мога отстрани да свидетелствам как учители, които са също толкова зле заплатени, както други учители, си вършат работата 10 пъти по-добре. И наградата е голяма, когато видиш тези деца. Ние имаме невероятни деца. Ние имаме невероятни учители и наистина добри ученици. И когато влезеш в един клас, в който ти задават въпроси, ти веднага знаеш. Там има правилен учител, правилен подход. В Велинград няма да забравя провокативните въпроси, които ми задаваха тези деца в Бяла. Абе, къде ли не съм бил? И наистина училищата са това, което ни е правило различно в продължение на 500 века чужда власт и това, което ще ни изведе напред в следващите векове, надявам се, на България. Но всичко започва и пак и от третото П или първото.
правоналагането. Правната, дали ще е реформа, дали ще е дали ще е просто налагане правото на това, което съществува в момента. Правото да има справедливост. Нещо, трябва което искат да, хората. Правото трябва да бъде неизбежно. Може да е не кой знае колко справедливо, но да е неизбежно. Законът трябва да е неизбежно. Неизбежно правосъдие, законът над всичко. Финал на интервюто, но и вашето послание. Преди 24 май, когато си говорим за книги, за просвета, право да. И за пътища. Ще се наложи да работим с този кабинет, с този министър на културата, с този министър на образованието, с този... въобще с тази власт. Ние трябва да се разбираме едни други. Това е положението. В момента във Варна започва строежа на библиотека за пръв път в България. От 30 години насам се строи библиотека. И то по абсолютно честни правила. С голям конкурс, спечелен от западна компания. Това е прецедент. Ние тези добри прецеденти трябва да ги празнуваме. Това означава, че може. Това означава, че може. Това означава, че може. И трябва да работим, трябва да се децентрализира цялата тази работа. Добре. Да се сложим още едно път, нещата да се случат по правилата поне. Чудесно. Благодаря за този разговор. Захари Карабашлиев тази сутрин продължава след малко.